daj, daj kao Jane, daj kao Jane, izlizi kao Jane, izlizi Abramov. Goškov, izlizaj! Utivaj Bujane! Ajde Bujane, pobrzo se vršte, Bujane! Goškov, čovjeka zad grba, Goškov! Бързай! Още е борето, борето, борето! Айде као Янгерай! Као Янгерай! Добре, дай излизай, излизай всички! Дай Миро, далеч си! Као Яне, виж къде си, бе! Отивай као Яне! Дай Бояне, дай Бояне! Ей, няма те кога поема, не виж кога поемеш ли трима на вратаря, бе! Отивай към Яне. Аврамов, ти си Бошко, сам свали долу. Ангелчо, айде, Ангелчо, по-бързо, ти си Боре, да не минава. Айде, Ангеле, връщай. Точен пас. Браво, Боре. Дай, Миро. Дай, Аврамов, дрибъл, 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 дрибъл. Гледай към Яне. Дай, Бояне! Добре, Аврамов. Ангелчо, много плавни движения. Там, завършвай, Боре! Е, няма такива фала, от кръка му отива в ръката. Кажи ми, ако новите фрака фала. От кръка му отива в ръката. А, ръка ли е? Няма да бъдам мати от много ръка. Айде, као Ян, као! Дай, Миро! Визай, Миро, ти си, ти си, визай! Дай, Миро! Да няма удари без фаул. Излизай, Ангеле! Отивай, Бояне! Излизай, Бояне! Отзад, гледай, Аврамов, скоро има. Пак сте хора. Миро! Браво, еко! Каяна отивай! Ти си Бояне! Боянчо! Добре пас! Добре ли пас напред Калян? Дай, там, там, там Калян не спирай! Спетамо дай на... Калян е! Еко дай бързо напред, ти не си я настъпва тази топ! Съдяне далеч си как да хвърли там. Жълча му дали, червен. Колко това е твой човек, колко дружко? Ей, не да му продължиш. Напред сега, дайте, връщи се назад, бе. Гледай, Аврамов, пак. Добре. Там, отивай, отивай, Аврамов. Отивай, Аврамов. Не спирай, не спирай, Християна. Добре, дишай, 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 дишай сега, дишай.
Ево тук човека, Миро човека, Боре човека. Айде као Яне да се пребориш. Айде као Яне, не спирай. Айде, браво, бе. Би веднага! Няма удар! Бошко в топката! Ииии! Ей, као Яне! А браво, човеку ме сбирваш. Дай, Миро! Излизай, као Яне! Излизай! Излизай всички горе! Да обърнем Миро от там! Айде още! Браво! Забравам топта без фал! Без фал с гръпе! Дай, Миро! Миро, много лесно! Айде, Аврамов, подкрепи атаката! Аврамче! Браво! Бошков, далече сте! Чакай връзка! Браво, Ковце! Топката, топката, Боре, гледай! Бошко, подсигурявай! Аврамов, топката! Сам си! Ти си! Без фала, Аврамов! Добре, добре. Миро, с капитана скачаш! Боре, 20 номер! Това е залепие за човека! Боре, Бояне, пусти градата! Ангелчо, много страхливо си пускаш главичката. Не да губи там. Дай, Бояне, дай, Аврамов, давай, излизай. Дай, слава, Бояне, с гръпе. Добре, давай, давай, дай, Аврамов. Браво, бе! Боре, подсигурявай, Ангел. Чакай да отгоре! Айде с борите сега! Айде Као Ян! Као Ян, бързо! Давай, давай там! Браво! Айде сега, сам имаш пространство! Виж, Ники! Ники, гол! Дай горе, дай горе, бързо! Окей, не от тази страна, но от тази страна от тази ще звънка. Као Ян потече, ако ми не върхи, Као Яне. Дай, Яне! Дай, Аврамов, давай, Аврамов, добре! Добре, Християне! Бояне, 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 Бояне! Мамо, ти я! Добре ви! Айде, Боре, това! Бошков, излизай! Сам! Дрибъл, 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 сам, сам, сам! Браво, Веник, ето го Боян, гей напред му дай! Маляв как му, дай напред, де! Окей, ама натъча, натъчва. Още не съм. Заскочим горе, Бошков! Обърни се! Айде, бе! Айде, спри една топка, бе, момче! Бързо борете, бързо борете. Айде, Као Яне! Добре, пред Бошков. Дай да тича, върни я пат, пат! Не пига, бе, Илья! Пак се върни, пак се върни, пак се върни! Ай, ма, зараме. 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 Ай, ма, зараме.
Kao ja ću ponov predstojeve, kao Jane. Daj Bujane, daj Bujane! Mamo, aš guapam. Tiho, ej! Ajde Avramov, ajde Avramov, nabiraj! Koko? Boško, vratar, brzo idva! Pare Bora, pare Bora, pare Bora, eto mu Bora se. Pa ko vrni, pa ko vrni. Niko! Tebe vrnimo se nove, ko te? Daj Bujane. Prva gore Miro. Dobre. Bra. Serdu levo. Bra. Izde kao Jane, izde kao Jane, izde kao Jane. Ok, lano sam, lano sam. Ajde kao Jan, Bujane, ne tive. Де фау! Коко? Поблизу до него, Коко! Браво! Вземай! Убери му се, бе! Бошко, бързо едно от две! Дай, Ангеле, дай дрибол! Искай да ти не вика кой е още назад. Дай, Аврамов, давай, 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 дай го на мото. Иди напред, Ангеле, Боре! Ето го, ето го! Ангеле! Кво стана, бе? Але не е готова, бе! Връщай сега! Добре, Коц! Никъл, Яне! Сам не бързе! Добре, тук назад, горе, тук добре, отваре. Вратар. Айде, горето, горето. Айде, дрибо, горето. Тръгай, горето. Коки, по-близо до него. По-близо от вътрешната страна обаче. Миро, далеч си. Миро, далеч си. Дай, Миро. Дай, Миро. Дай, Миро, дрибал. Дрибал! Айде, Бояне, набирай. Ето го. Добре, сам може. Миро, браво. Браво, Миро. Боре, ела малко надясно, Бошка. Към човека ела ти. Боре, ела тука. Отивай, отивай, отивай. Айде, Бошко. Завършвай. Добре, браво, Миро. Двамата оставайте, моля ви. Бошка, Бошков оставай. Миро, Миро, отстъпи, няма как стане оттам. Хващай! Отстъпай, отстъпай, айде двамата. Аврамов, натъчи, отивай. Има, има човек, свали я долу, бързо. Дай му пак, ако трябва, не бързай. Коко, зад теб, Коко. Добре, Ангелчо, на друга страна, Борето. Ай, дрибо вече напред, Боре. Дрибо, Боре, дрибо. Браво, Боре, дай Бояне, дай Бояне. Ай, идваме надясно, идвай, идвай. Идвай. Абе, Коко. Браво. Нищо, добре, Аврамов.